Мен се занимавам да не дойдат ченгетта. Аз забравих, че снимаме. Мога да ви говоря нещо. Къде отиваме и аз не знам. Тук нещо сватба ли има? Кой има? Единия мина от някъде другаде. Сигурно прях път. Я да видим, ще излезе ли тук. Прибрали са, какво стана? Не съм минавал никога. Другия го няма, ската някъде. Какви са тия кучета сега? Аха, мен и след да ма гоните, а? А, така, ето го. Тук е мястото по предназначение на моя мотор. Ете в нивичката, спокойничко. Няма кой да те закача. Каркаш си, джиткаш си. Дай малко ветрец, бе. Той май беше първа. Значи това тук май до мен е Хузварна. Ф е. Атака, ма паварвили. Да взема с катая с някъде, а? Да с катая някъде. Вие какво искате да правите тук? Кафе ли? А? Ама да сядате да пиете? Ще бъдат цигара, е. А? Се занимава, или? Мен ми се занимавам, да не дойдат ченгетта. Като си спрял. Нещо много бързо стигнахме на куста. Ти са стоите и добре от пепела, а? Добре, всичко пак отива. По-добре е от слюдата. А? Имаш клапа. Не знам, отворена. Отворена ти, затваряш, Оп и ога. Ама аз ще скатая там някъде. Не ме гледа тук много. Той без той няма степенка. Бе да дойдат, почваш да го тикаш. Майко, аз и аз нямам. Ама имаш регистрация. Имам елчан. Стой тук. Дей мърда.
Браво, Сузи! Те искам да палиш всеки път. Е, така ми е хубаво, като съм на мотора, като карам. Тук става за скок. А, тук съм бил, бе. От предишното ми видео съм идвал тук. Хузварна отпреде, КТМ. Ко става, май обърках ми пътя, бе. Правим нова пътека ли? Искам някъде нагоре да отидем, така. Да изчисти малко гумите от прахоляка, пръста. Няма бушилка вече. Ириши на бензин. Какво става сега? На предния път май от друго място минавахме. Да. Его сега май ще излезем тук. Където трябваше. Тук не съм идвал. Добре, тук не е лошо. Да, его. Пръс. Но пак няма толкова, защото вчера ли, оня ден валя. А когато е баш сухо, направо е леш. Задължително трябва да чиста филтъра след това каране. Задължително смяна. Дали ще ги скъсам тия, а? Едното е КТМ. КТМ, другото е Husqvarna F501. Ама КТМ не знам точно какъв е. Дали ще ги сцепа с моето Suzuki, а? Някой ден ще ги бъзна момчетата да направим това. По един старт. Не знам, може би на ендурото не, на ендурото би трябвало, защото и двете са ендуро. Би трябвало на ендурото да са им по-къси скорости, защото те все пак се катерят някъде на втора. Тъй, че би трябвало кроса да ги вземе. И особено, че нали, Husqvarna е повече кубици, малко повече, но все пак Suzuki е с друго бутало и цилиндър. Баси яката гледка. Само ниви. Всякъде само нива. И това всичкото, есента, когато вече са ожили, когато вече няма посеви, всичкото става за каране. Навсякъде може да се кара. Да. Става... Колегата тук вика, че е перфектно за каране. Да. Ама сега има сята царевица май нещо или кое. Няма огледала, не мо вижда, не мо чува. Те има ли свирка даже, бе? Значи може от тук нагоре, бе. Пръст. Ще изтрия малко камерата да се вижда. Че се праши.
Абе, още имам слюда на каската, ама пак съм целия в прахоляк. Тук ще има као някъде. Да, значи аз от тук дойдох. То ние стигнахме. То е много близко. Вчера си празнувах рожден ден. Не съм се напивал, ама просто те лекичко. 3 часа легнах, станах, смених си маслото на колата, свърших някаква работа. И тия момчета ми се обадиха, ще ходим на кръста. И се срещнахме там. И сега се джиткаме. Колкото повече го карам този Сузуки, толкова повече усещам мурафета. Ех, чигален чакъл! С тия гуми на шипови трябва по-далеч дали, защото те може да засвятка някой камък. Значи, сега се сетих, малко се омълчах, защото не знам, просто си карам. Ще да казвам, че отначало с бутуши много странно. Не усещах къде съм стъпал, кога натискам спирачката, къде, що е всичко. Обаче като свикнеш с бутушите, като ти паснат, като мекнат и става много удобно такова и нито тревата би по краката, нищо, друго се трябва да се бутуши задължително. Дай. Де се набих аз в тия драки. Тук.
бас, майка. Който и нещо е бил майката.
Момчета и момичета, това беше за днеска карането. Баири, маири, драки, мраки. Прибирам се вкъщи, искам да си почина. Вчера съм празнувал рожден ден. Искам да си почина, да пия вода. И за днеска това ще бъде карането. Честно да ви кажа, не съм фен на тия баири. Не ми харесва да катеря. Плюс това, първо, мотора не е за това. Първото нещо. Второто, което е не последно по важност, даже е най-важното, просто не ми харесва да блъскам по тия баири. Искам да си карам по черен път, като на писта. Ендурото, нали, хард ендуро е готино, мотора е готин, моторите са готини, защото може да се излиза на асфалта, на улицата без никакви проблеми. Днеска беше ден за каране. Запознах се с нови хора. Те са хард ендуро, качват пътеки в гората, на тясно, на драки. Наистина това трябва да има човек умения, да е техничен, да може да владее мотора. Но аз харесвам така черен път. Хард ендуро. Това си е името хард ендуро, защото си е хард. Това дъпаш мотора, влачи, пада, ставаш. Примерно ако е такава пътека, идеално. Е така черен път да е. 30 км мога да карам. Даже какво говоря 30 км? Направо цял ден. Може да си даваш газ. Оу, каква беше тая бабуна? Даваш си газ преспокойно. Виж спирачка в завоите. Опаля. Искам кантари аз. Искам да се уча да кантара аз. Не искам хард ендуро. Него днеска цял ден по баирите и отвикнах. Скоро ще ви направя материал за кантаренето, да видите за една седмица колко прогрес имам. Вече го изправям с коловите напреде. Май тук ли беше? Тук бим наляво да видим. Все ще излезем някъде. Продължаваме направо. Пътя ли обърках? Е така искам да надуха вятъра. Ама май обърках пътя. Ще разберем. Все ще излезем някъде. Къде съм тука? Не знам. Обикалям. Може пък да намерим някой нива, дето пак не е засята. Тука май се сещам къде съм. Стига бе. Верно ли? Той е друга нива, дето не е засята, обаче или е засята, не мога да разбера. Но той е добре. Тръска. Не, тук не е. Тръска и върти. Това май беше моята нива преди, където кантарих. Където се изръсих. Я да видим. Да. Тя е засята. Сята е моята нива. Тя не е моята, да е. Тук там е равно и там кантарих. Значи там на есен. Живот и здраве. Ориентирах се къде съм. Значи тия момчета печени. Но просто не знам, момчета, ако гледате това видео, не е за мен това. Да качвам баири. Мотора ми не е подходящ. Аз искам да си каркам и да си кантара. Колкото мога да се уча, да се правя трикчета, което не е малко. Пак да имаш умението да кантариш без 1 кубика мотор, това е хубаво нещо, това си е умение. Но за днеска стига толкова, имаше си карани, качване на баири, пак се учи нещо от това, да се качват баири. Дали, учи се човек да си владее мотора. Много тялото трябва да играе с тялото, с тежестта, малко кал. Но за следващото каране загатвам какво ще бъде. И ще бъде много интересно,
Защото, значи загатването, то на какво загатване, направо казване. Следващото каране ще бъде вероятно на две места. Или на едно от двете. Тоест едното или ще бъде да се учим да кантарим, да продължаваме. То това ще го има със сигурност. А другото място е, може да се опитате да познаете къде искам да ни заведа заедно, нали, мене и вас, който гледа, да отидем на място, където този мотор е предназначен. Който отгадне, не знам, печели бомбон по радиото. Не, едно кафе със сигурност, с удоволствие мога да почерпа някой, който познае, който е от района и да покараме, ако има мотор. Опа, лодка! Ооо! На трета са опа са! Добре съм си нагласил с единте, обаче ако натискам с два пръста, ако натискам с три пръста ми идва точно третия пръст, той е безименния, ми идва точно на топчето. И след няколко натискане започва да ме боли. Не знам на коя съм. О, не мога да спрем. Тук трябва да сме насам. Газ, мадафака, газ! Тук излизаме на където трябва. Аз съм бил на пета, бе. То на първа, пета, трета набира по един и същи начин. Трета. Втора. Какво става, бе? Аз все едно не съм го дигал до сега. Отвикнал съм се и все едно. Някой ме видя. Не обичам да ме гледат, защото опасна работа, луда работа. Не знам си какво, не знам си що. Айде, чао.